Днес решихме да се разходим до Баб Ал Шамс, което е на 1 час от Дубай, за да дойдем на плаж сред пустинята. И честно да ви кажа, ви го препоръчвам. Много е красиво, изключително добре направен комплекса. Много е приятно. И сега покрай Рамадан има и специален ифтар с камили и цялостно много готин експириенс. По-рано днес ви споделихме, че дойдохме до Баб Ал Шамс, което е много красив комплекс в средата на пустинята. Решихме да останем и за вечеря, така че се преоблякохме набързо и отиваме да хапнем. Тъкмо да ви кажа къде сме и се чува молитвата за края на деня на Рамадан. Т.е. сега в този момент 6:20 е първото им ядене и пиене на вода за деня. Ние днес решихме да се разходим до Алсе, не знам как се произнася, и тук ще го изпиша как се пише. Това е историческия град на Дубай. Изключително красиво и ви го препоръчвам да се разходите, като тук има и малко пристанище, от което взимате едни много ретро лодки, за да стигнете до Голдсука и Олдсука, пазара за злато, който е толкова известен. И подправки. Можете да си вземете от тези кристалите за отпушване на нос. Това е нещо, което ние си купуваме. И в момента седнахме има едно ново кафе в Алсе, в квартала, който се казва Мазни и е в един кортярд. Следващите кадри ще ви покажа и е толкова красиво. И ето това е my kind of coffee. Смисъл, той е колкото главата. Много е вкусно, препоръчвам ви Spanish latte. Това ще е любимата ми снимка от Дубай. Спорът днес е кои от отиват повече с този аутфит. Или всъщност да слушам ли Мишо или да не слушам Мишо. Или да правя каквото си знам. Да слушам ли Мишо? На Мишо му харесват повече тези, а на мен ми харесват повече тези. И затова днес се разхождам с това. Вече е много тъмно за очила, така че ги да ви покажем кафето на тръгване. Тук никога не сме виждали толкова много хора, защото обикновено идваме през деня и е супер топло. Но вечер явно е много приятно за разходка. В момента е Рамадан и навсякъде има супер много краси. Иначе това е стария град с техните автентични малки магазинчета. И не знам дали ме чувате, ама това е може би най-популярният Starbucks в Дубай, защото е в автентична Old Town сграда. И е приятно място да седнете да изпиете едно кафе. Тук реално е по-спокойната част, защото от другата страна в Олдсука е поне за мен малко стресово, тъй като от всички страни някой ти вика ей Шакира. И ти предлага нещо и мен това изключително много ме стресира. Но тази страна е супер спокойна и много приятна за разходка. С много красиви гледки. Айде, голямо коте. Както вече ви споменах, бяхме в Дубай по време на един от техните най-големи празници, а именно Рамадан. Затова и за вечеря се спряхме на традиционен ифтар, което представлява първото хранене след залез слънце. По време на Рамадан едни от най-луксозните хотели и брандове създават изключителни ифтар преживявания, чрез които можете да се потопите в местната култура и да прекарате една повече от невероятна вечер със страхотна храна, атмосфера и традиционни представления.
Днес решихме да пробваме един ресторант Сукре, който е в Мишелин Гайд, така че отиваме на обяд. Хайде! Като един истински професионален влогър не съм ви разказала абсолютно нищо за ресторанта, така че се включвам сега. Оказа се, че за обяд ресторантът предлага сет меню под формата на бизнес ланч, като ние се спряхме на цезар салата, тартар, ангас рибай, филе от лаврак и дегустирахме няколко коктейла. Храната, атмосферата и обслужването бяха просто невероятни и със сигурност следващия път ще се върнем, но за вечеря, тъй като в този път бяхме направили уговорки и резервации за абсолютно всяка една вечер. А след този приятен обяд се отправихме към Дубай Мол за разходка и шопинг. Дойдохме да пробваме едно от най-новите кафенета в Дубай, Линеа, което е много красиво. И също имат и изложба. Намира се точно до Мадина Джумейра, новия Джумейра хотел, както и Бурж Ал Араб. Аз реших да пробвам за първи път ходжича, което е като мача, но е с по-малко кофеин. I prefer the matcha. Кое е по-хубаво? Твоето. А що? Горчиче. Твоето на какво има вкус? Горчичата е малко това. Не знам, не мога да определя толкова. В интернет пише, че трябва да е caramel, something smokiness, but... Not really. Започваме деня с задължителната, вече традиционна за нас спирка на път за Абу Даби, а именно любимото ни Milk Bakery на Al Wasl Road в Дубай. През последните няколко години се постарахме да посетим максимално много галерии, музеи и туристически дестинации в Дубай и Абу Даби, като тази година основната ни цел беше новооткрития Шейх Заед National Museum. Музеят е един истински sustainable архитектурен мастерпис, създаден от архитектът Норман Фостър, в който можете да се запознаете с невероятната емирати култура и история. Определено ви препоръчваме, когато сте в Абу Даби, ако имате възможност да отделите време както на Шейх Заед National Museum, така и на изключителния Лувър в Абу Даби. И не на последно място ще ви споделя за нашата тайна локация в Дубай Мол, където можете да се насладите на невероятна и спокойна гледка към фонтаните, с хубаво кафе, страхотни десерти и любимата ми цезар салата. Завършвам този много любим влог с няколко кадъра от Мадина Джумейра, за която ви разказвам по-подробно в първото си видео от Дубай и Абу Даби. И също така реших да ви оставя още няколко любими предложения за плажове, бич-барове, ресторанти и брънч спотове в Дубай, които този път, за съжаление, нямахме време да посетим отново. Споделете ми в коментари ваши любими локации и също дали сте посетили някои от нашите препоръки. Надявам се този влог да ви е харесал и най-вече да ви е бил полезен при следващото ви пътуване в Дубай или Абу Даби.